Здравейте! Днес реших да ви покажа моето предтренировъчно хранене, което всъщност след малко ще ви излезе на екраните. Мисля днес също да ви покажа моята тренировка. Това се пада тренировка А и тя е за цяло тяло. Малко по-нататък в видеото ще ви покажа кадрите от нея. Надявам се да си вземете нещо от това видео. За предтренировъчното хранене, между другото, е доста, бих казал, добре, защото всъщност е по-малко хранене, има протеин и всъщност това е което ви трябва преди тренировка. Ще ви изпишете макросите също изглед на екрана, като го покажа, и се надявам всъщност, отново се повтарям, да ви хареса и да си вземете нещо. Благодаря ви и останете с видеото.